Уважаеми зрители, сега ще ви представя един човек, който има една много интересна професия. Той е това, което се нарича български рапър. Всъщност той е най-популярният български рапър. В интернет има 73 000 фена. Песента, която ще чуете след малко, се превърна в хит на лятото. Вижте за кого ви говоря. Обичам почивните дни, лято морето с пълни джобове е най-добре. Обичам почивните дни, лято морето с пълни джобове е най-добре. Когато се събудиш, но не си сам, винаги така става. Красавицата се оказа звяра. Ще ти кажа моя нов режим, по цял ден по корем ще лежим. Помисли за тия изпити, време немаш. Колко имаш да вземаш? Цяла вечер по барове, салфетки меташ и гониш типове с големи портофейли и малки слипове. Правиш глупости на скъп курорт. И така, при мен е рапъра Криско. Добре дошъл. Искам да ти кажа нещо. Моята съкровенна мечта винаги е била да бъда рапър. Да живея като вас. Кецовете отдолу, якче нещата отиват на там. Като вас искам да живея, да пея и да се смея, дето се вика. Какво правиш в почивните дни? И аз съм се превърнал така в последните години по работохолишката, не алкохолишката. Да. И общо дето съчетавам постоянно да мисля някакви неща и то това не ме натоварва, така че не се затормозявам от работата ми. Ама разкажи за ония другия живот на рапърите. За жените, за алкохола, за купоните. Ами аз не съм някакъв типичен рапър, защото гледам... Ти си рапър муралист. Аз съм... Моя стил го определям като такъв поп-хоп. Поп-хоп. Да. Защото има и пеене... Има и хоп и поп. Да, има и хоп-троп. Хоп-троп. Има ли хоп-троп? Има и хоп-троп. О, супер. Да. А защо използваш тази реплика на Тодор Живков? Позволете ми от името на моите другари да ви приветствам. Ами като така начало на песен ми звучеше хубаво така да започва. Чия е идеята? И на мен ми звучи хубаво. Аз много уважавах другари Живков. Понеже почивидни е така песен, нещо като така стана като студентски химн за студентите, а пък това е част от речта, на която е обърква вместо 8 декември да каже 8 март. Да. И реши да го съчетава това нещо. Ти помниш ли нещо от това време? Не много. Пионерче бил ли си? Шалдарче? Не. На колко години си сега? На 24. И какво помниш от това време? Знаеш ли въобще кой е Тодор Живков? Знам как. Кой е той? Известен български рапър от времето на Селин. Тошко Джи. Точко Джи. Тодор Живков е Точко Джи. Рапърите могат ли да пеят според тебе? Моля? Рапърите могат ли да пеят? Не. Не. Какво правят те? Те си рапират. Те си рапират? Да. Затова ти казвам, че много не се възприемам като рапър, защото аз съм учил в музикалната академия, поп и джаз, такива неща. Охо, ти си начетен рапър. Да. Разкажи за себе си, откъде си? За твоето семейство? Аз съм от Габрово. Израснал съм от Габрово. Габровец рапър, браво. Да. Нали знаеш, че вече в кризата ни режеме само на котката, опашката и ми стомаха по-малко да яде. Добре. И майка и баща ми също са музиканти, баща ми завършил с класическа китара, майка ми... И двамата са класически музиканти? Не. Майка ми завършила поп и джаз пеене, баща ми китара. И така, аз съм роден още по времето, когато са били студенти, така че и аз така съм учил покрай тях. Да, елементарната теория по музика я научих още... Браво. Да. Това е важно за един певец. Бил той рапър. Всъщност, кога беше така първият ти пробив, ако може да се нарече? Кога реши, че може да се пробваш това нещо? Да не е детско там с микрофона нещо да си рапираш у вас? Не, то не е за рапиране. Аз също започнах да занимавам с рап, като почнах да монтирах гласа малко там в тинейджърските години. Преди това само си пеех, почнах като ловете рожден ден, тия детските предания. Охо. Има ли песен своя, с която се гордееш? Или парче? Ами сега най-съм щастлив на почивни на парчето. То стана хит. Да, стана... Хората мисля, че го харесват. Рапърите в Америка са големи баровци. Изкарат големи пари. Не сме чак такива баровци, ама поне съм мъчен, поне на външен вид да го докараме. Ама на външен вид лесно се докараме. Ни дънки, една фанелка, ни кецове. А иначе, може ли да преживяваш като рапър? Може, да. В смисъл, като рапър, не знам, аз много голяма част от работата ми е да правя песни за други хора. Така че съчетавам участие с това да правя с други хора песни. За какво си харчиш парите, които изкарваш? Ами аз по габровската схема не ги харчам и си кътам и си ги гледам и им се радвам. Значи ти си рапър моралист, си рапър габровец и рапър спестител. Браво, спестовен рапър. Кажи някаква габровска максима, любимата ти. Ами максима, не знам, едно габровче плакал на тротуара, един човек го среща, му казва, що плачеш, що му казва, защото загубих 5 лева. Той му дал 5 лева и то почнал 2 пъти повече да плаче. Му казва, сега що ревеш? Той казва, защото сега ще дам 10 лева. С любовта, как стоят нещата с любовта?
Как да стоят? В смисъл, любов винаги трябва да има между хората. Не бе, или си гадже, или си свободен електрон. Разрешена или забранена. Кажи. Сега в момента съм по-свободен електрон, отколкото... По-свободен електрон. Колкото трябва. Значи си свободен, фри. Да. Рапърите правят такива неща. В Америка са така сексуално невъздържани, тук правят и такива неща. По-невъздържани в секса. Не знам, не мога да кажа. Как не може да кажеш? Ти Смятам, че в рамките на нормалното, каквото съм правил. Какво си правил в рамките на нормално? Тя ми кажи какво си правил, така дали е нормално? Какво ти кажа? Ти ми кажи какво си правил сега. Правил съм... Аз съм правил всичко, бе, човек. За мен няма тайни в секса. Няма граница. Няма граница. Нещо, повече хора, събирате ли си там? Не, аз съм такъв традиционалист. Максимум 3 човека. Тройка си правил, това ли? Ти не си ли правил? Разбира се, как. Това трябва да се прави. Аз само тройки правя, аз други не правя. Аз от малък още, така ми викат Росен тройката. Ама надявам се са жени, нали? Са жени. Да. Не, аз те разпитвам така, защото съм така чул за един твой клип в интернет. Това толкова отдавна, че вече даже не е интересно вече. Не е интересно, що? Не, на мен не било интересно, защото... То по-ще е интересно за репортерките, дето... В клипа става дума за твоя малък другар и една другарка, която стои до него. Понякога е така. Понякога е така. Като го гледаш, как се почувства? Добре, викам си... Какво, много ми е малък, бе. Кажи ме, човек. Не знам, събужда се един ден, никой не си го пуснал ти, сега да бъда откровен, имам и такива съмнения. Събужда се един ден и в интернет виждаш си ти там някои части и някой е твоя гачен. И това го гледат хиляди хора. Не се ли така появява руменина от срам, от неудобство? Ние сме хора на изкуството и по-бързо преглъщаме тези ужасни неща, които се случват. Ама някои те обвиниха, че ти сам... Те обвиниха, казаха, че ти сам си... За мен това е много стара тема, приключена смисъл. От тогава нито това ми е спечелило наградите, нито това ми е спечелило хората, които ми харесват музиката. Така че... Каква ще... Има ли тема, за която би писал по-сериозно от тая за любовта, за секса, за тези неща? Аз пиша за различни работи, зависи от какво настроение съм. Сега съм на някакъв етап, който ми се пишат... Речем социален рап, нещо такова? Не съм по социалния рап. Предпочитам по-позитивна музика да се изкарва, защото ни е достатъчно нещата, които се случват около нас. Добре, каква е мечтата на българския рапър? Да обобщим? Не знам, моята идея е да натрупам много пари, да купя 4-5 недвижими имота и оттам да се изхранвам и това е. Добре, хубава мечта. Това беше Криско, а ние продължаваме с талантите.